Какво ста хора, отново сме тук и както виждате отново сме с Сергей, той е много мръсен. Но в днешното видео няма каране, след като вече е тъмната мица, както може да видите тук през джаба. Тъмната мица, това просто не види извънка. Та, сега мисля да изпробвам няколко лайфхака, които гледах в YouTube как се направите колелото по-шумно, след като вие не знаете, но Сергей за жалост е много тих. Може би ще му мърсна касетите. Там зъбците, не знам колко от вас знаят, има ни зъбци вътре, които те штракат. И заради тех там се бърят кликове на завъртане. Това е дълга история, така. Сега ще нареда там няколко сински пашки, колкото успея си по-намеря тук в това мазе. Вече аз съм служил. Та идеята, в принцип е така те, закачам там и да минава и да бия вътре в касетата. Та сега ще намеря още няколко сински пашки. Да, и хора, ето го драга. Не знам колко от вас са го виждали. Той в момента е в много лошо състояние, няма починителна да трябва част. Кенчето, тук много това кенче и ако им сте сински пашки, ще трябва да се отварям от него. Та да ги нареда и да се преплямпам, ще е най-добре. И да. Хора, сложих само 3 за сега, а повече няма и особен. Така че сега просто ще го обърна и ще завъртя да се чуе. Да видя какво съм направил аз, че не съм чул за сега какво става. Хора, доколкото можа да го чуя сега, не звучи много зле. Хора, този лайфхак просто не работи, не е от синските опашки, подрезах ги и пак не става. Така че казваме чао. Пичове, видях и бах ти пух, сега ще направо го изнесем. Тук тебата не знам колко е това те, брате. Хора, това беше нещо видео. Ако имате някакви лайфхакове или някакви постоянни да пробвам, пишете в коментарите и до нови срещи!